И гордост да съм днес тук сред всички вас. Чест е, защото съм убедена, че правя нещо много значимо за нашия град, участвайки в инициативния комитет, издигнал кандидатурата на Герго Гергов за кмет на община Видин на предстоящите избори, които ще се правят на 25 октомври. Измина много време от деня, в който обявихме инициативата ни за сформиране на този комитет. Този щаб зад нас е доказателство за увереността, с която работихме упорито в това, което предстои да се случи на нашия град. Ние сме убедени, че Герго Гергов ще направи много за нашия град и ще продължи това, което започна през изминалите 4 години, в които беше кмет в предходният мандат. Да. Без повече предисловие ще продължа нататък. Някои режат лентичката, когато се открива щаб. Ние сме подготвили нещо малко по-различно. Благодаря. Този ключ от щаба връчваме днес на нашия кандидат, като ти пожелаваме само след месец време на неговото място в ръцете ти да стои ключът на град Видин. Да бъде той! Да бъде той! Предоставям микрофона на господин Герго. Скъпи приятели, след толкова силна реч, аз просто изгубих думи, не знам какво да кажа. Пейте! Всички ние днес сме се събрали тук с ясно съзнание какво предстои, с ясно съзнание какъв път извървяхме. През предходния един месец, въпреки че не беше предизборна кампания, се случиха много драматични неща. Някои показаха зъбите си. Но всички вие, с вашите сърца, с вашата сила, с вашата мъдрост, дадохте на мен силата да стоя днес пред вас и да ви кажа. Аз няма да се откажа. Аз няма да оставя тези хора да откраднат нашия град. Аз ще бъда тук и през следващите 4 години, защото не веднъж съм казвал, че един успешен мандат трябва да е минимум 8. Аз имах шанс да работя само 3. Резултатите са налице. Но всички ние знаем колко тежка е отговорността, която трябва да поеме. Искам да ви убедя в едно. Ще продължавам да ви гледам в очите. Ще продължавам да бъда силния, който да поема всички удари. Защото аз знам колко силен съм с всички вас. Искам да имате моята увереност. Искам да имате моето сърце, което докторите казаха дълга перспектива. Искам да имате и очите, и мисленето на едни успели истински българи. Тези, които днес няма да мечтаят, няма да говорят, а ще действат. Тези, които днес ще поемат тежестта. Тези, които няма да се откажат, няма да се примирят, ще се борят. Тези, които ще бъдат хулени, тези, които ще бъдат нападани. Тези, заради които най-големите политически лидери ще се разцепват, ще се тресат, ще се плашат. Те се плашат от вас. Те се плашат от това, че вие искате светло бъдеще. Днес. Че искате то да се случва с усилията на всички нас. Че изисквате, че имате претенции към тези, които са избрани да носят своята отговорност. Искам да ви кажа, че днес стоя пред вас с още по-голяма отговорност. Защото ако другите кандидати за кметове
ще отделят време и енергия да защитават партийни или фирмени, корпоративни, лични интереси, за да се харесат, за да бъдат избрани. Всички виждаме колко пари се хвърлят за тези кампании. Ако всички тези хора ще се съобразяват с това, аз нямам с какво да се съобразявам. Защото вие днес давате оценка на моята работа. Защото аз вярвам и гледам в очите всеки един от вас. И вие бяхте непреклонни дори когато беше най-тежкият момент за нас. Когато успяха да ме извадят за една година. Вие не се отказахте. Аз никога няма да забравя това. Аз няма да оставя и ще бъда два пъти по-силен и по-амбициран да изпълня задълженията си. И няма да трепна нито за минута. Защото аз знам как. Нека заедно продължим промените. Нека бъдем заедно. Ние ще успеем. Позволете ми да предоставя възможност и на другите тук присъстващи политически лидери, известни вам фигури, да изразят подкрепата си към господин Геров. Заповядайте, господин Пламен Трифонов. Уважаеми приятели, ние видяхме символично предоставяне на ключа. Ключът сега на този щаб, в който ние ще работим, надявам се, от 25 до 25 само октомври. Защото след 25 октомври ние си имаме друг ключ. Няма кой да му подава ключа на господин Дергов. Той си има ключ от неговия кабинет и на 26 октомври господин кмета с другия ключ трябва да продължите работа. Защо така убедено ви говоря? Не само защото дълбоко уважавам личността Георги Гергов, не само защото действително ме е приятел, а защото той човек направи много за нашия град. Няма по-успешен кмет за 3 години, ако той каза да направи това, което не е правилно доста години. Всъщност не е правилно в най-новата история въобще. Видяхте какво се направи в града, какви придобивки има нашия град. Воден цикъл, всички тези неща, види, не е имало председателна станция до сега. Еми, председателна станция ще има и сега. Не е имало депо, ще има вече и депо. Видим, само това, което имаше преди 3 години, е, че имахме 20 няколко милиона, които натовариха предишните хубавци, да не използвам други изрази, натовариха този млад човек с 21 милиона, където трябваше да връща тези, които при това си ги прибирали. Този човек, голяма част от тези пари ги върна. Този човек създаде спокойствие в нашия град. Този човек направи социална политика, която не е правена по времето на Тодор Живков. Казвам Тодор Живков, защото този период, който се гради през това време, много разбойници не можеха да го съсипат 25 и кусор години. Това започна да се строи. Започна наново да се гради този град. Това притесни някои хора. Аз не се сърдя на политически опоненти. Това могат, те могат да рушат, ние можем да възстановяваме. Мен ме ядна едни други хубавци, които ни додъркахме 25 години. Ядме на един човек, се казва Михаил Райков Миков. Този човек, който виждайки, че победата на Георги Гергов, разбира се, няма как да не се случи, но този човек, влизайки в калабур с едни други юнаци, от рода на Кръсто Спасов и Митко Белята, и Ко, и компания, те се опитват да разбият тази партия и се опитват да попречат на този процес. Аз му казвам, Чичо Мишо, Михаил Миков, така уважително към него, и вие, няма да може да направите нищо. Защото зад Георги Гергов ще разберете и кои други политически структури стоят. Но зад този човек стои Българската социалистическа партия във Видин. И стоят истинските социалисти. Тези хора, които не се притесняваха да градат, тези хора, които не се притесняваха да стоят зад гърба на този човек, а сега се появиха една малка мушморошка група, която се опитва да руши. Няма как да стане. Затова, господин Гергов, приятелю, ние сме стояли за теб. Стоиме и следващите 4 години пак ще стоиме за теб. Аз те моля едно, с дълбоко уважение към теб като градоначалник,
като държавник, като моля и като човек. Не се променя. Те искат да те променят, те искат да те оплашат, те искат да те убият, те искат да те убият семейство. Ти не се оплаши. Не се плаши от тук нататък. Защото гражданите на Видин, всички ние стоим за теб. Щом стоят хората, всичко друго няма никакво значение. Пожелавам ти успех, повече търпение и на жена ти, и тя живя много. Ние сме за теб. Победа, победа на 25 октомври. Давам думата на господин Орлин Василев. Благодаря, госпожо Иванова. Уважаеми господин Гергов, уважаеми участници в днешната среща. За мен е огромно удоволствие и чест да обявя като областен координатор и упълномощен представител на Земеделския съюз Александър Стамболийски подкрепата, която оказваме в настоящите избори на господин Герго Гергов. Аз съм си написал нещо тук кратко, бих искал да ви кажа и него. Вчера, докато четох новините, ми направи следното впечатление. Докато всички останали кандидати се напреварват да изтъкват себе си и да хвърлят сянка върху конкуренцията, господин Гергов бе избрал да завърши мандата си с откриване на пенсионерски клуб. И това в държава, както всички знаете, която не се старае много за тази част от населението. И не само, че посетил пенсионерския клуб, но и господин Гергов благодарил на възрастите за съветите, които са му давали през тези 4, както казва той, 3 години. Подобно смирение, уважаеми дами и господа, рядко може да се види у младите хора, още по-рядко в успели хора, като господин Гергов. Подобно смирение не е израз на слабост, то е изразител на мъдростта, получена през първия мандат, защото докато човек не почувства тежестта на кметския пост, трудно може да се представи с какво се нагърва. Затова поздравявам от името на партията, която представлявам, от мое лично име, господин Гергов, че реши да се кандидатира отново този път с пълното съзнание за работа, която го очаква и с всичко преживяване тук. През първия си мандат той показа особена грижа за хората в затруднение. Бяха построени социални жилища, подпомогаха се доколкото е възможно пенсионерските клубове в общината. Аз се надявам, че тази политика ще продължи и през втория му мандат. Пожелавайки на господин Гергов и на целия му екип една ползотворна и успешна кампания, бих искал да завърша, че за мен беше чест и огромно мое лично удоволствие да работя през този мандат в екипа на господин Гергов. Успех! Благодаря. Давам думата на господин Жор Василев. Скъпи приятели, от името на партия Нова алтернатива. Нашата партия изповядва верието на почтеното и демократично управление. Това е причината да дадем и нашата подкрепа на господин Герго Гергов. Защото пред изминалия мандат, макар и непълен, той за кратко време, с което разполагаше, успя да покаже как трябва да работи един модерен кмет. Докато по Черноморието затварят плажовете, заради това, че отходните води влизат в морето и се леят по плажовете, в нашия град се изгради един модерен воден цикъл, което е дело на господин Герго Гергов. Нашата идея за патриотичен либерализъм, както между другото господин Гергов успешно прилага, без да се стреми да го дефинира, се основава на вярата и съзнанието на неговия творчески потенциал. В разбирането си, че за добрите резултати се крият много часове и много честен труд. При всичко това решихме да подкрепим кандидатурата господин Герго Гергов, издигната от инициативен комитет
беше най-естественото логично нещо, което можехме да направим. Оставяйки вера на себе си и на собствените си принципи. От името на политическа партия Нова алтернатива пожелаваме успешна кампания на господин Ярво Гергов. Давам думата на господин Йордан Йорданов. Добър вечер и от мен. Като представител на политическа партия Атака искам да поздравя господин Гергов. И да отбележа, че след като успя да убеди Волен Сидеров в неговата честност, значи това е честен човек. За мен. Също искам да отбележа приноса му към спорта в град Видин. И аз като един спортен човек, който обича спорта, искам да изкажа неговата благодарност, моята благодарност към него, защото това е човекът, който направи най-много за спорта в Видин. Защото спорта не е само на стадиона. Той е в детските площадки и градинките. И в градинките. Най-вече. И тук искам да подаря една икона на господин Гергов Гергов, която до 25-ти да краси офиса тук, а след 25-ти в кметския кабинет. Сега давам думата на господин Красимир Каменов. Уважаеми съграждани, днес знаете защо сме се събрали. Аз ще бъда кратък. Виждам, че започва да вали и всички очаквате да посетите с удоволствие нашия офис. Господин Гергов е човек, който всички вие познавате. През изтеклите 4 години той успешно се бори с всички трудности, които му създаваха приятели и врагове, повечето от които сега са срещу него, някои са и с него. Тук ние с вас сме се събрали, защото вярваме в този човек. Като представител на Обединени земеделци, ние в лицето на партията направихме задълбочено проучване. И нашето мнение е, че единственият човек, качествен и достоен, за да стане кмет на тази община, с нужните качества и с нужния опит да продължи това, което е правено до момента, е господин Гергов. Аз ви обещах да бъда кратък и се надявам и съм убеден в вашата убеденост, както и моята убеденост, и в това, че вие ще дадете вашия глас за този прекрасен човек, така че той да продължи това, което прави. Благодаря. А сега давам думата на последния заявил участието си днес и това е господин Григор Здравков. Наша видинска художничка.
която днес при откриването на нашия щаб открива и първата си самостоятелна изложба. Това е Моника Величкова-Боянова. Тя е родена в град Видин, тук е израснала. Завършила е СОУ Свети Свети Кирил и Методий. Първата профилирана паралелка изобразително изкуство с преподавател Веселин Маринов Нацин. Днес, както ви казвах, откриваме първата и самостоятелна изложба Пуцна на слов. Да преоткриеш себе си. Благодарим ви. И сега, преди да ви поканим всички, да влезете и да видите нашия прекрасен офис, както си е старата българска традиция и за да ни върви по вода, дъжда според мен не е достатъчен. Господин Гергов, ритнете менчето и отключете.